Go to work, bitch. И здравейте на всички, които ни гледате. Аз съм Стънтър БГ, а с мен е... Майк, Да, днес ще поиграем малко 2 в 2 с него. Аз ще съм първата битка с този голем дек, после с Лава Хаун дека. Ти смяташ ли да влизаш? да. Пускай. Пратих. Аз съм с Джан Скелетен дека. Добре. Така... Аз имам голем, така че аз го пускам веднага. Пускай. Аз имам майсто защо. И изчакай малко да се отдалечи голема. Ух, миньон. И аз ще пусна Аз нямам какво да пусна, брат. Майка ти пусна. Пускай за защита, пак какво ти ми. Майка му, майка му, майка му, майка му, майка му, майка. Така... Аз това се. Пускаме Lightning. Тък, тък, тък. Супер. Их, той торнадо, как го обичам. Шибай, иди на нощ. Айде, пускам най-твичката ти след в топа. Дай, Ще браво. спася добре. положението! Ей. Пицачо спасява положението. Спаси той. И той е болен, ще го да яба. Де О, давай, псува, бе? екзекиш. Гледай, сега ще му взема колата. Ще вземеш ти. Втора лева, екзекюшън. Така... Пускам балон. Пускай, аз ще пусна Мега Миньон. Започваме с агресивен балон пуш. Не, Ето. трябва да е бавен, трябва да е бавен. Бавно агресивен майки. Просто. Бах ти Ти е фриза. агресивен. Майки ти е много агресивно. Да, Където почва да ме дразни. Взехме кулата, това е най-важното. Бит. Така, аз започвам с бавен голем пуш, не агресивен, а Опа. бавен голем пуш. Виж, къде пуснах джаскирата на... Професионалист. О, те ни взеха кулата, дами и господа. Защо ги пускам там, вече? Трябваше след голема. Ама ребят, тръгнах към голема, ама нещо стана, бъгна са нещо. Нещо ще му бия болера. Ох, то с екзекюшънър, бе. Знаеш как го обичам. Добре, бе, защо ги пускам там, бе? Защото си всичко умно там дете, бе. пускам? Ма дете там се пускат сами. Умнико. Ама балона го пусна на правилното място. Пяче как. Не, скелетен армия, спаси положението, дете. И взехме я. Не. Тъй ли? Вече взехме. И сега този далок. Много професионален. Гледай. На моята пичко. Не ми фризна миньоните. О, да, първа победа. Аз след 7 честа имам супер Magical и след 6 честа след него имам Magical и ще правя брутален чест опенинг. Не знае. Добре, айде, сега ще съм с Слава Хаунд дека. Не на мен всичките са мечански да съм декор. Аз пък имам и RG дек. Ко? Royal Деки. Giant. Лава Хаунд на втори левел, дами и господа. Можете ли да повярвате? Ха-ха. Покойно се. Вау, какъв брутален лок. И виждаме. Майко! Ох, кочо. Да. Ти са малко, бе, деца.
Девети левел Инферно Тауър, това не го бях виждал. Аз не бях виждал 3 Inferno Tower. Е, брутален Мразя да- лок. Брутален. За да ми изкликвам. Down to the floor. Hey, Mr. Policeman. Ще Ушите спра клипа на болят. пауза, за да пусна тая песен. Не, ушите ме болят. Добре, Те няма. пееш. Ау. Ушите ме болят, като я пееш. Ух, Така да бати. се знаеш, аз какво да се знаеш, само показвам. Сега ти поеми голема, аз ще поемам бейбито. Аз ще поема всичкото. С Джан Скелетън ще поемеш бейбито, което всъщност аз убих. Да. Разбираш. Не го приближавай, а го върни, бе! Аз го върнах. Не голема, а екзекюшенъра. Ай, Сузарде, знам, че ще ми пазиш чат скелетън. Не, майка му просто. Аз стига си псувал, бе, брат. Съжалявам. Виновен съм. Да, виновен си. Прав си. Знам. Ох, котя. О, хочу. Ето, не ми скликнах. Въобще. Айде, кулата е долу. Айде, Инферно Тауър е долу. Така. Hey, Как Mr. грееш? Policeman. Мокни. Займи се с екзекюшенъра му, пусни нещо да сложа скелетън армия. Като се раздели голема, така. Мъса. Давай, аз се зардея, значи това са... Не. Остана. И нашата кола също е даун. Аз все още не съм си ползвал балона. Ай, слагай твоя. Аз чакам втория Инферно Тауър с лайтнинга. Нямам време. Пуф, пуф, пуф. Тук се предпазваш. Айде, колата не, долу! Втора поредна победа, дами и господа. Down to the floor. Ушите ми. Виж кой играе. Кой е, бе? Александра. Чакай. На мене не ми излезе, че играе. А мен пък ми влиза. Аре, приеми ма. Не, тя не ме. Аре, приемай. Мисля това да... аз ли, бе? Няма Чакай. време. Що? Защото тая програма снима само до 10 минути, а сега снимаме Нищо от ще 8. направим 2 клипа. Добре. Значи, този клип ще го кръстя част 1, така че Слаби. Много сме слаби част едно. Да, айде. Добре, това е първия клип, очаквайте втория. Чао!